Продаването е Патерински лайф. Сега ще разговаряме с Сони и неговата сестра. Евелина. Евелина, всъщност вие сте в парламента. Да кажем откъде сте, каква е инициативата. Дали започваме с Сони или с Евелина? С мен. Ние сме от Дом за деца от Ново село. Това е по благотворителна цел. Ние ръчно изработваме тези неща. Сестра ми ръчно изработва шалове. Ние с машини ползваме това. Да. А това с друга машина. Шевна машина. Сега, доколкото разбирам, не сте имали шевна машина, но да, в един момент тя се появява. И вие започвате да правите... на постоянното продаване на базари, ние успяхме да съберем пари и да купим шевна машина да правим и такива играчки. Ясно. Всъщност, вие, това всичко е минало през вашето съзнание, през вашата емоция и го виждаме вече готова украса за коледната елха. Да. Добре, разбрах, че всъщност ти правиш уникални шалове. Да, правя ги сама на китка и на пръсти. Да. За около 20 минути правя един шал. Също правя гоблини, които се лепат с маниста, но сме ги продали вече и в момента няма да. Значи ти си един добър човек, който с манифактура, да използвам тази дума, успяваш с емоцията и с това, което искаш да направиш, да успееш да събереш средства. Да, да. А всъщност, вие откъде казахте, че сте от Видинско? Да, Видинско, Ново село. Ново село, да. Там сте в дом. Дом за деца. Дом за деца, как се води той? Дом за деца? Център за настаняване от семейен тип. Там има и сираци, и полусираци, и деца, които родителите не могат да ги гледат, нали, нямат възможности. Такива деца. Ясно. Деца, да, които всъщност от много ранна детска възраст трябва сами да се борят с живота. Да, точно така. Всъщност в този център от семейна типа, как са там нещата? Има ли така желание доста деца с своите умения да изразяват тази радост? Защото знаем, че празниците са нещо, което трябва да достави радост. Да, има много желаещи. Това тук не сме го правили само аз и брат ми, а целият център е помагал и всеки с нещо е помогнал. Един на машината, друг на ръка, ето тези цветя, например, но аз ги правя на ръка. Да. Те се извиват и се лепят и всеки по нещо е помогнал. Това тук всичко се реже, се лепи, ето то, всичко то не е само на машината, то... Да. Трябва да го измислиш, как да изглежда самата картичка и искам за модел. Да, само да попитам, че тази машина, шевна, която всъщност вие имате, ако искате, дайте да призовем, ако има някой, който наистина да подари още една шевна машина и да удвоите тази радост, защото ако има някой, който има шевна машина, която само стои и не се използва, а виждаме, че с вашия талант се случват наистина уникални неща. Да ви помогне. Къде трябва да я изпрати? В Ново село? В Ново село, на улица Христо Ботев, номер 2. Да, Христо Ботев, номер 2. Център за настаняване. От семейен тип. От семейен тип. За деца. Долното наименование е Център за настаняване от семейен тип за деца. Добре. И пък да се свържи с Патерински лайф на Facebook страницата. И разбира се, да направим едно добро. Няма значение каква е шевната машина. Електрическа. Не, ще се справите. Да, ли? Да, интересно, ще се научим. Ние първоначално не знаехме как се работи, но нашата госпожа ни показа, помогна ни, тя ни научи и така започна всичко. Много интересно това как го правиш и наистина не ми дава покой да разбера. Смисъл, казваш с китка и с... С китка и с пръсти. Да. За първо завръзваш ето както тази ластичка. Може ли така да покажеш тук някакси? Няма как да става. Не, трябва да го това вече е готово. Да, да, добре. Няма да го разваляме. И се мести както е с игли. Да. Местиш от едната игла на другата, само че на ръце. Да. Местиш от едната ръка на другата. Не мога да ви го обясня. Трябва да се покаже. Добре, къде го научи това? От интернет. От YouTube. Ясно. Там има най-различни плетки. Има за шалове, за шапки, за всичко. Аз реших за шалове. А защо черни? Или имаше най-различни цветове. Да. Цветни, ама ги взех. Останаха само тези. Иначе имаше сини,
архиви. Ето вече имате желаещи, които от Народното събрание да вземат. Обещават. Елате да им обясните на народните представители. Ето това е момичето, което ги изработва, понеже виждам, че се интересувате как трябва, как е направено това нещо. С китки с пръсти се плете. Подобно е на иглите, само че вместо игли използваш ръцете си и пръстите си, за да местиш самите бримки. Много интересна технология. Търсим още една шевна машина, защото имат само една. Господин Миховски, ако може нещо да измислим, една шевна машина. Работим по въпроса. Да. Виждате сами резултатите от първата. Прекрасни неща, произведени от тях. А също чрез ефира на предаването Патарински лайф. Призвам някой, ако има стара машина, не я използва. Те казаха адреса Ново село, улица Христо Ботев, номер 2, така че наистина да помогнем на децата. За тях наистина ще бъде един много полезен подарък. Нещо, което ще им помага да могат за бъдеще да развиват тяхните способности и да си помагат, естествено. Чуде се, къде е на границата в най-бедния регион на Европейския съюз има такива таланти, които наистина показват, че празниците са да бъдат споделени и емоцията да бъде отвоявана. Уникални деца са. Аз се запознах с тях в Троянския манастир. Те бяха там по покана на велички епископ Сиони. Той ме запозна с тях и ме призова да си купя няколко картички. Тогава се роди идеята да ни гостува тук в Народното събрание. Това е второто тяхно идване. С първото успяхме да наберем средства, за да купят тази машина, с която са произведени всъщност нещата, които се продават в момента. Добре, благодаря ви. Наистина намирайте такива хора, защото България има нужда от тях. Виждаме, че когато има телевизионно предаване, нещата може би да отидат към финализиране. Важното е пликовете да бъдат пълни. Виждам, че прибираш, което е важно. Събираме парите. Да. Вие ще решите какво да направите с тях? За материали ги използваме. Пак ли? Да. Ние влагаме постоянно истински за мартеници, за картички, ето за играчки, за всичко. Доволни ли сте днес тук от Народното събрание? Само това остана. Сигурно сте дошли с... Беше... Всичко тук беше запълнено, да. Ясно. Много неща продадохме, много сме доволни. Даже не очаквахме, че ще продадем толкова много. И сега остана най-важният въпрос. Какво се пожелавате за празниците? Да сме живи и здрави. Това е много важно. Добре, Сони, какво се пожелава за празниците в живота? Какво искаш да се случи? Еми, какво се случи, ще се случи, ама важното да е добре. Така. Добре. Благодаря ти. Благодаря. Живи и здрави. Живи и здрави. Това е най-важно и да се случват нещата, защото когато е направено от ръце и от сърце, нещата няма как да не се получат. Така е. Това не е пътя на успех. Това е. Добре, благодаря и аз. Патарински лайф по канал 3. Това, което отчетахме като резултати от началото на учебната година, имаме допълнително точно 6500 деца, които са записани в образователната система, задължителна предучилищна и училищна възраст. Това е доста по-малко в сравнение с предходните години. Предходните две години имахме общо 42 500 деца приблизително, които бяха записани в образователната система, които преди това са били отпаднали или не са били записани. Тоест за трети години говорим за 49 000 деца ученици, записани в образователната система. Отделно от това имаме отпаднали, вторично отпаднали, които за трети години са малко над 6 000, т.е. говорим за един нетен резултат от 43 000 деца, които са допълнително записани в образователната система. Но това са отпадналите само от тези, които допълнително са записани. Това, което констатирахме е, че имаме повишаване на обхвата основно в гимназиален етап, макар и с малко. Голяма част от усилията през лятото бяха фокусирани върху намаляване на процента на децата, които не се записват в 8-ми клас. Най-големия брой деца отпаднали са след завършването на средно образование. По-голям процент момичета, по-малък процент момчета. Това, което виждаме е, че се увеличава процента на обхват на децата от уязвими групи в гимназиален етап. Виждаме го и през броя на учениците в гимназиите. Тоест, можем да кажем, че имаме
средно повече години прикарани в образователната система. Може би фактор за това е, че с закона за предучилищно училищно образование беше увеличено изискването за придобиване на свидетелство за управление на моторно превозно средство. Беше вдигнат изискуемия клас от 8 на 10 клас. Задължителната предучилищна възраст е ключова за Обхващането задължителна предучилищна възраст е ключово за когнитивното, социално-емоционалното и най-вече за езиковото развитие на децата от семейства, които не се говори български език. Имаме много категорични данни, че децата, които са обхванати в предучилищна възраст, имат много повече шансове за образователна интеграция, това да завършат основно образование, се включат в профилирано или професионално образование, да бъдат пригодни за пазара на труда и обратно тези, които не са обхванати. Системата на училищното образование много трудно компенсира дефицитите им и не успява да ги интегрира ефективно. Затова и през следващите два месеца, както е записано в закона за държавния бюджет, ние ще разработим законови промени за задължителния обхват на децата на 4 годишна възраст в образователната система. Разбира се, ще го направим това разумно. Там, където няма обективна възможност, ще се направят изключения, но това е посоката във всички страни. Изследванията са категорични в това отношение. Франция възприе задължителна подготовка от 3 годишна възраст. Това е своеобразно езиково училище за тези деца, които те така го наричат, за тези деца, които не говорят в семейството си езика на образователната система. От страна на Министерство на труда и социалната политика, разбира се, един от най-големите проблеми е този, който беше споменат вече от колегата господин Вълчев, във връзка с кампанията, която тече вече от месеци наред в България, която има за цел да демонизира работещите в държавната администрация. Бих искала да подчертая за пореден път много ясно, че държавата няма нужда от деца без семейства, държавата няма нужда от деца, които са неграмотни, държавата няма нужда от деца, които живеят в насилие, деца, които не говорят български език и деца, които не могат да се реализират. Усилията на държавата не са по отношение на отнемане на тези деца, а са точно обратното, по подпомагане на семействата на тези деца и, разбира се, по защита на правата на онези деца, които не могат да получат адекватна защита от семействата, в които живеят. Така че в случая, действително това продължава да бъде един от основните проблеми, който засяга не само социалната система, той засяга и образователната система, както виждате. Част от подстрекателите на тези кампании са и хора, които участват в кампаниите за антиваксърство. До там, до където има рационални страхове и рационални притеснения, ние, разбира се, сме длъжни да отговорим и сме длъжни да покажем, че правим всичко възможно именно в подкрепа на семействата, но там, където виждаме, че вместо да говорим за това, че образованието е ценност, виждаме, че невежеството е бизнес, там ние трябва да дадем наистина много по-решителен отпор на държавата. Закона за социални услуги има много добри неща. Така че те общо взето очертават и формулират какви услуги може да ползва социални българския гражданин, но има текстове, те не са кой знае колко много, но които будят съмнение в българина, и то защото нарушават негови традиционни ценности. Ценности, семейни ценности. На българина най-ценното нещо му е детето. И когато има и най-малко съмнение, че за това някой може да му се меси в семейството, и то по нерегламентирани начини, българина не го приема. Защото българина може би казвам, може би, може да преживява с по-ниска пенсия, но когато му се бъркат семейните работи в възпитанието на децата, не го понася и затова се създаде напрежение. Аз обвинявам управляващите, че те пропуснаха този момент при общественото обсъждане на законопроекта, тогава законопроекта, сега закон, да успокоят обществото и да намерим консенсусни текстове, които да го направят прилагането на закона нормално и без напрежение. Трябва да им обясните ясно, че никой няма да им взима децата
Това не успяха да обяснят управляващите, защото работа на тези, които предлагат законопроекта за приемане и превръщането на закон, те трябваше да обяснят това на хората, че не искат да им вземат децата, че не искат да ги изкарват от семейството, че по-добре в българските условия да подпомагаш семейството, а не да му вземеш детето и да даваш на неправителствени организации пари, за да го отглеждат или да се занимават с него. Това е проблем, който, пак казвам, не успяха да решат управляващите. Спомнете си, предполагам, този емблематичен пример в Аспарухово, където три деца бяха намерени да живеят около кофите за буклук. Майка им днес има работа, децата от 3 месеца са на училище. Мисля, че това са усилия, които трябва да бъдат подкрепени, а не да се и трябва тези примери да показваме, а не да показваме едни и същи примери в обществото, които имат за цел само да ни настройват един срещу друг. От името на Националното сдружение на общините в България искам да споделя, че ние, кметовете на общините, ще окажем още по-сериозно съдействие за реализирането на механизма, но имаме няколко основни опасения, които трябва да спомена. И първото е, че с опита за саботиране на социалните услуги, ние няма как да работим ефективно за подкрепа на семействата на децата, които са в риск. Поради няколко причини. Първата е, че ангажирането и обхвата на децата и връщането в училище е лесният вариант. Трудната ситуация е те да бъдат задържани. Това няма как да се случи, ако няма функциониращи социални услуги. Защото социалните услуги са онези, които подкрепят семействата, социалните услуги са онези, които подкрепят и децата. И ако ние искаме да постигнем ефект, трябва да имаме иновативни, работещи и действащи социални услуги, които да помагат на семействата, а не само да ги санкционират, за да може да задържат децата си в училище. Да, факт е, че има близо 2 милиона санкции под формата на спрени социални помощи, на спрени енергийни помощи, помощи за деца, заради това, че родителите не оказват съдействие децата им да бъдат в училище. Но това е санкция. Освен това, ние имаме ангажимента и да помагаме на тези семейства. И най-смисленият начин е това да бъде през социалните услуги. През обучени експерти и специалисти, които да подкрепят семействата, експерти, които да помагат на родителите да започнат работа, а не да виждаме всеки ден случаи на деца, които са в училищна възраст, които работят, които са на бонищата, които са на каруците. И тук е ангажиментът на всеки един от нас да бъде съпричастен, да сигнализира за подобни ситуации, за да може всички ние да реагираме по места адекватно и тези деца да бъдат връщани в училище. Не случайно от тази година и детските градини са вързани в информационната система, за да може да се получава информация и от детските градини за онези деца, които падат в задължителната предучилищна възраст. Защото, повярвайте, много трудно дете, което няма здравни и социални навици, дете, което не може да говори български език, може да бъде задържано в училище.